За настройката на камерата ви е нужна SIM карта, която няма парола. Съответно, ако има парола, трябва да я премахнете през телефона. SIM картата влиза в левият слот по този начин, докато не щракне. Когато щракне, задържаме Power бутона. Когато светне червената лампичка, трябва да изчакаме синята светлина да спре да мига. Като в зависимост от това колко добър е обхвата на вашата SIM карта и на мястото, на което сте, камерата ще се свърже по-бързо и съответно, ако обхвата е лош, ще се свърже по-бавно. Ето как синята светлина престава да мига и когато застане така, е готова за свързване. След това отваряте приложението U-Box Pro, като първоначално трябва да си направите регистрация и също така е важно да не сваляте нормалното приложение U-Box, да свалите U-Box Pro. Когато го свалите и си направите регистрация, излизате на този екран, натискате Add Device. Тук кликвате Next. Когато сканира камерата, натискате Add Device. Next. Трябва да се конектне. И настройката на вашата камера е готова.